И какво става в днешното видео? Ще играя на Brawl Stars, но преди да започнем се абонирайте за канала. И ако стигнем 100 000 абонати, много ви благодаря. И се абонирайте за канала. Когато кажа 0, се абонирайте. 3, 2, 1, абонирайте се за канала. И оставете лайк на видеото. И нека започваме Brawl Stars. Пишете ми долу в коментарите с кой герой искате да игра. Аз ще игра с Ел Примо, защото на него му е 23 игра с Ел Примо. Добре, извинявайте, че направих на снимка без да искам. И започваме след 3, 2, 1. И натискаме. Не знам дали е готино и раз, което искам. Но вие ми пишете долу в коментарите с кой герой имате. Колко героя имате от Brawl Stars? Аз имам не знам колко. Аз имам 20. Аз не знам колко героя имам, защото за първи път игра, защото никога не игра вече Brawl Stars, защото е зима и излизам постоянно с мама навън и нямам време. Игра повечето Fortnite. А искате ли, когато направя това видео и утре да направя видео, че игра в Fortnite, защото много обичам Fortnite. Да, много обичам Fortnite. А ви обичате ли Ел Примо да играете? Аз съм най-добре с Ел Примо. Анди Студио със сигурност. Анди Студио имат много герои, аз нямам. Аз имам ето. Аз имам 20. Но направо на Анди Студио. Те имат много. Аз просто не играм на Brawl Stars. И да знаете, Анди Студио е много добро. Защото Анди Студио имат доста абонати. Аз имам 66 поне. Да. Защото аз съм на 5. Да. А също Ел Примо ми е махнат. Само това ми трябва. И ето това. Ето това. Това ми трябва и съм готов. С Ел Примо. Аз ще игра с този. Извиняйте, хора, за малко ще го препъсна, защото ми се ходи до туалетно.
Здравейте, хора! Извиняйте, че прекъснах видеото, просто аз не го прекъснах, просто ме нямаше, защото бях до туалетна. И ще игра с Шаде. Шаде. Не знам как се казва, но аз го прочетвам, защото мога да чета и на латински букви. И Анди Студио, ако ме гледате, искам да ви питам, Анди Студио, защо? Да знаете, Анди Студио, че аз съм много добър на просташното. Всички ги знам. Да знаете, че аз се казвам Николай. И да знаете, че моята... Вижте. Искам да ви питам, вие имате ли играчка на Дядо Коледа? Аз имам такава. Имам такава. Имам по-голяма и най-голяма имам. И най-голяма имам на Дядо Коледа. Никога щупих на тази прозореца. Сега ще ме пия. Нищо, трябва ще се пия. И пишете. Или ми ще пишете. Моля ви се, дайте ми пример от най-новия герой, как се играе с него. Аз нямам си идея. Само мога да играя, но не разбирам как се играе. С най-новия. И ако знаете, ми пишете долу в коментари. Аз направо не знам. Тега да намерите. Хора, знаете ли, че аз имам 4 регота. 4 регота. Ето, вижте. Както така. Този заедно стана нещо. Чакайте. Ето. 4 легота. Видяхте ли? И също на джудо съм второ място. Ето. На второ място съм на джудо. Ето. Джудо. На второ място съм на джудо. Но някои бяха на първо. Но
виждаш, аз бях на втора. Еми, какво става? Хора, свършва видеото. Точно 10:30, 10:15, така че аз трябва да учам на футбол. Няма да ме заведе на футбол, защото тренирам футбол. И чао хора, абонирайте се за канала и оставете лайк на видеото. Чао!